Казвам се Анжела Пенчева и съм в инвалидна количка от раждането си. Всички движения са ми много вредени и първото впечатление на някои хора е, че аз нищо не мога да правя. Тя беше много финна и като я къпехме в коритото, тя стъпваше на пръсти. Така и аз казвах, ох, на мама балеринката. Тя ще стане балеринка. И не стана балеринка, но това е било всъщност признак за диагнозата ѝ. Онези, които не са запознати, си мислят, че това е умствена изостаналост. Ти си интелигентен човек. Може да напишеш книга, колко хора от вас могат да напишат книга. Но човек никога не знае съдбата си, а аз мога да кажа, че съм благодарна на моята. Анжела има много жив поглед. И ако ти се научиш да комуникираш с нея чрез очите, всъщност това може да ти помогне да постигнеш страхотни резултати. Ако човек иска, може да сбъдва мечтите си. Анжела е пример за това.